Дайте да опънеме знамето, но там има място да отчитам на жандармерията. Дайте малко. Влезте ковичета навътре, да не стане някой инцидент. Добре, не купаха не знаха. Добре, мога ли да се опия? Аз мога да се опия. Ако искате, дайте прибрати да спидете там, да не си виждате. Вече ме на бешеходни.